Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. 45-годишна жена загина при пожар в къща за гости и заведение в района на Варненският плаж Кабакум. Сигналът е подаден на телефон 112 около 3 часа и 45 минути през изминалата нощ. На място са били изпратени 4 противопожарни автомобила. По случая има образувано досъдебно производство, изясняват се причините за възникване на пожара. Материалните щети са нанесени по сградата, са значителни, съобщиха от пресслужбата на Варненската полиция. Община Варна ще инвестира в чистота над 32 милиона и 700 хиляди лева. Комисията по битово-комунални дейности прие бюджета за функцията жилищно строителство, БКД и опазване на околната среда на свое редовно заседание. През миналата година санкциите на сметопочистващите фирми са 616 хиляди лева, съобщи председателят на Комисията по финанси и бюджет Станислав Иванов. Близо 60,5 милиона лева са заложени в функцията жилищно строителство, битово-комунални дейности и опазване на околната среда на общинския бюджет 2017. За осветление ще се инвестира 2,15 милиона лева. В изграждането, ремонта и поддържането на уличната мрежа ще се вложат 18 милиона лева. 10 милиона за различни инфраструктурни обекти. За озеленяване над 4 милиона лева. Това реши на свое заседание Комисията благоустройство и комунални дейности към местният парламент. Сметосъбиране и сметоизвозване съобразно внесения проект за бюджет е в размер на 10 милиона 136 хиляди лева, като в това число разходите за събиране на битови отпадъци и транспортирането им са за 9 милиона 800 хиляди лева. Като тук много точно е направен анализ за извозеното количество или очакваното такова, което ще бъде извозено до съоръжение за инсталация за биологично третиране на твърдобитови отпадъци. Разчетите по план сметка чистота са над 32,7 милиона лева. Това е с над 6 милиона повече от първоначално приетото и съветниците се обединиха около мнението, че очакват по-чиста Варна в края на годината. Макрорамката за очакваните приходи от данък смет през тази година е 27 милиона лева. Заложен е и преходен остатък от над 5,7 милиона, 2,9 милиона лева от преизпълнение и 2,83 милиона лева от планирани, но неотчетени разходи за миналата година. Разходите за сметосъбиране и сметоизвозване за 2017 са над 10 милиона лева. Поддържането на чистотата на териториите за обществено ползване е заложено като сума от 10,25 милиона лева. Разходите за обезвреждане на битовите отпадъци в депо или завод са 12,3 милиона лева. Зимната поддръжка на пътищата е 1,2 милиона лева. Две фирми изпълняват ангажиментите си за разделно събиране на отпадъците във Варна. Поставени са съдове във всички райони на града. Това стана ясно по време на заседание на Комисията по битово-комунални дейности към местният парламент. Снегопочистването и санкциите също бяха обект на коментар след запитване на съветници. В края на март миналата година са приключили договорите с фирмите за зимна поддръжка, а след обществена поръчка пет фирми чистят в петте района на Варна. През 2016 са наложени санкции за неадекватно поведение на снегопочистващите компании. За настоящата година ангажиментът за почистване на основни булеварди, вътрешни улици и пешеходни зони на тротуарите и спирките е от компетенцията на сметопочистващите фирми. Това заяви заместник-кметът на Варна Христо Иванов в коментар по темата след запитване на заседание на ресорната комисия към местния парламент. По въпроса с санкциите, през миналата година бяха направени съответните санкции за един конкретен период, за конкретна дата, когато фирмите не реагираха адекватно. Този сезон цялата организация на дейността е на районните администрации. Чака се пълна информация за отчетните данни. Две фирми изпълняват ангажиментите си за разделно събиране на отпадъците, поставени са съдове в районите на града. Изготвени са предписания към собствениците на търговски обекти. Ако не се направят подходящи промени, резултатът с почистването при всеки силен снеговалеж ще бъде същият. Зимата от годишен сезон ще се превръща в бедствие и ще ни изненадва. Това заяви Росен Колелиев, управител на една от снегопочистващите фирми във Варненска област.
Преди дни във Варна регионалният министър в оставка Лиляна Павлова заяви, че фирмата Пътища и мостове ще бъде санкционирана заради снегопочистването. Според нея компанията е заявила, че има необходимата техника за петте общини, чиято поддръжка трябва да осигури, но реално разполагала само с един роторен снегорин. По повод това изказване управителят на фирмата инженер Росен Колелиев заяви. Не е истина, че фирма Пътища и мостове има договор за зимно поддържане с пет общини. Договорите, които ми са за една цяла община, това е община Бяла, която е една от малките общини с 65 км мрежа, в която ние имаме ангажимент да чистим, и в три други общини, обаче частично, не за целите общини. Тоест няма никъде пет общини, в които ни поддържаме. Въпреки това, с оглед на създадената обстановка и големите възможности на фирмата, включихме допълнително три роторни снегорина и два челни товарача да помагат на бедствените общини. Договорите за почистване на части от общините са с Долни Чифлик, Провадия и Суворово. Инженер Колелиев заяви, че според договорите за зимна поддръжка е трябвало да използват 23 машини, но са включили допълнително още 14. Защото по принцип общините имат малък бюджет за зимното поддържане, и всеки гледа от тях да минимизира тия разходи. И в тая връзка той е сключил договор за по-малко машини. Според инженер Колелиев, на 20 януари четвъртокласните пътища, за които фирмата отговаря, са били отворени и проходими и отговорните за тях кметове нямат претенции. Зимата вместо годишен сезон се превърна в бедствие за България, коментира той. Инженер Колелиев смята, че има начин това да се избегне. Необходима е нова методика за заплащане на зимното поддържане, която да отчита реалните разходи предвид тежките условия за работа. Републиканската пътна мрежа може да се раздели на участъци и вместо по области в тях да работят районни пътни служби. Съветниците от Комисията социални дейности и жилищна политика одобриха предложението да направят разчет дали е възможно да се намали дофинансирането на СУПЦ Анастасия доктор Желескова с 196 000 лева, а сумата да бъде изразходвана за откриване на две работни места в дирекцията и за ремонт на приюта за бездомни и социално слаби хора. Бюджетът на Варна в сферата на социалното подпомагане за тази година е над 14 милиона лева. 14 милиона 156 хиляди лева ще бъде общинският бюджет в сферата на социалното подпомагане през 2017 година. Той беше одобрен от общинските съветници от Постоянната комисия социални дейности и жилищна политика на редовното им заседание. През тази година са завишени стандартите за държавно делегирани дейности с почти 11% за специализираните институции и на социалните услуги в общността. Държавно делегираните дейности, които ще се финансират чрез бюджета на община Варна през тази година, са 38 на брой. Ще бъдат финансирани 15 центъра за социални услуги за деца и възрастни в риск. Предвижда се и цялостната издръжка през 2017 на социални асистенти на 120 деца със специални образователни потребности, интегрирани в масовите училища и детски градини. Ще се обезпечи и дейността на функциониращите на територията на община Варна 23 пенсионерски клуба. След решение на Общинския съвет ще бъдат отпуснати 133 000 лева еднократни помощи за комунално-битови нужди на социално слаби граждани. Общинският бюджет по функция за 2017 ще бъде окончателно прият на следващото редовно заседание на Общинския съвет. През тази година община Варна очаква над 10 милиона лева като приходи в хазната от сделки с имоти нейна собственост. В общинската програма са разчетени и планирани разходи за над 2 милиона лева. С най-голям дял са средствата, необходими за принудително отчуждаване на земя и сгради – над 1 милион и 600 хиляди лева. Приходи от 10,32 милиона лева са заложени в годишната програма за разпореждане и управление на общински имоти. Стана ясно на заседание на Постоянната комисия собственост и стопанство. От наеми и концесии се предвижда в местната хазна да влязат малко под 4 милиона лева. Общо 4,38 милиона лева са приходите от разпореждане с имоти. Разходите в програмата са над 2 милиона лева, като голяма част от тях са 1,617 милиона лева за принудително отчуждаване на имоти. Сериозни дебати предизвика предстоящата продажба на 27 общински жилища за 600 хиляди лева. Коментира се практиката ползващите под наем общински имоти да имат право да ги закупят на преференциални цени, защото жилищният фонд намалява. Годишната програма, приета от съветниците, е част от бюджет 2017, който предстои да бъде прият до дни на редовна сесия на местният парламент.
Огромен ръст на обема на сделките с недвижими имоти във Варна е отчетен за последното 3-месечие на миналата година. Той е около 30% и е най-голям за цялата страна, съобщи в сутрешния блок на телевизия Черно море Добромир Ганев, заместник-председател на Националното сдружение «Недвижими имоти». Около 30% е ръстът на сделките с недвижими имоти във Варна за последното 3-месечие на 2016 година, въпреки увеличението на цените на имотите в големите градове. Заместник-председателят на Национално сдружение недвижими имоти Добромир Ганев съобщи за телевизия Черно море, че за цялата година ръстът във Варна е около 10%. Основно причините са, че икономическата обстановка е що-годе добра. Освен това, трябва да кажем, че в момент, когато има подобна ситуация на по-ниска безработица, в някаква степен увеличаване на доходите, хората обичат да закупуват жилище, особено пък българите. Данните пък на БНБ показват невероятен ръст в ипотечното кредитиране, така че то пък е основано на факта на добрите оферти, на ниските лихви под ипотечни кредити. Хората предпочитат да влагат средствата си в недвижими имоти, които са най-познати за тях като инвестиция, добави още Ганев. Той отчете спад на покупките на имоти на руснаци у нас през последните 2-3 години. Според него Варна има голям потенциал за чужди инвестиции, особено след като на лице са добри възможности за полети от различни точки на Европа. Туристическият поток също би спомогнал за повече чуждестранни инвестиции в града, смята още Ганев. Той посъветва хората да бъдат внимателни, когато закупуват, да се информират добре, за да не стават жертви на порочните практики и измами с недвижимите имоти. Въвеждат електронен прием за първокласници във всички училища във Варна. Това съобщи Лилия Христова, директор на Общинската дирекция образование и младежки дейности. Системи за електронен прием вече съществуват в детските градини и ясли, както и в Центъра за подкрепа за личностно развитие към Общинския детски комплекс. Електронен прием за първокласници пилотно беше въведен и в 5 варненски училища. Започва въвеждането на електронен прием за първокласници във всички общински училища във Варна. Алгоритъмът е регламентиран в проект на системата от правила за електронен прием в първи клас, разработен съобразно указанията на Министерството на образованието и съответстващ на новия закон за предучилищното и училищното образование. Срокът за обществено обсъждане изтече. Предстои проектът да бъде внесен за разглеждане в Общинския съвет, съобщи директорът на Общинската дирекция образование и младежки дейности Лилия Христова. Новата система е направена така, че да гарантира равен достъп до образование за всички деца, на които предстои да бъдат в първи клас. Изготвен е единен график на дейностите по приема за всички училища, а крайният срок за кандидатстване за предстоящата учебна 2017-2018 година е 31 май. След този срок родителите ще могат да подават документи за прием при наличие на свободни места в училището. Критерият за прием в първи клас е близост до настоящ адрес на родителите или най-краткото време за достигане на детето до училището. Наредбата за организация на дейностите в училищното образование гласи, че при голям брой кандидати за прием в първи клас училищата прилагат и други критерии, като дете с трайни увреждания над 50%, дете с двама починали родители, други деца от семейството в училището, деца завършили подготвителна група в същото учебно заведение, близост до месторабота на един от родителите. 17 шофьори от Варна са с отнети книжки от влизането в сила на новите правила. От 13 февруари в града и региона предстои поредна акция за проверки по закона за движение по пътищата. Вижте. 17 шофьори във Варна са с отнети шофьорски книжки от 21 януари до сега, когато влязоха в сила промените в закона за движение по пътищата, заради неплатени глоби отчетоха от отдел пътна полиция в КАТ Варна. До сега няма случаи на свалени табели на водачи в морската столица заради отказ да бъде дадена проба за алкохол. От 13 февруари на територията на Варна и региона предстои нова акция за проверки по закона за движение по пътищата. Голяма ВИК авария отстраниха на улица Подвиз във Варна. Според очевидци, споделили в социалните мрежи, водата преди намесата на екипите на дружеството е извирала направо от шахтите. От ВИК заявиха за Черно море, че става въпрос за авария на магистрален водопровод. Течът е спрян в ранния следобед и аварията е отстранена, водата на абонатите в случая не е спирана.
До края на седмицата трябва да се оформи коалиционния формат, с който АБВ ще участва на предстоящите избори. Тогава трябва да стане ясен и начинът, по който ще се редят листите за предстоящия парламентарен вод. Това стана ясно във Варна, където депутатът от АБВ, доцент Георги Кючуков, отчете свършеното от партията в 43-тото Народно събрание. Промяната в Конституцията като част от съдебната реформа беше една от основните в работата на този парламент. Визиите тогава бяха две. Това каза във Варна народният представител от политическа партия АБВ, доцент Георги Кючуков. Той припомни, че искането на тогавашния министър на правосъдието Христо Иванов беше при разделянето на Висшия съдебен съвет политическата квота в съдийската колегия да е по-малка от професионалната, а в прокурорската да бъде по-голяма. Друго беше виждането на АБВ. Ние бяхме против, категорично против този начин на яхване на прокуратурата от политическите партии и затова предложихме и в двете квоти, и съдийската, и прокурорската, политическата част от двата съвета да бъде миноритарна. След много спорове това наше предложение влезе в залата и то събра над 200 гласа. По отношение на антикорупционния закон, доцент Кючуков припомни, че АБВ се е възпротивила, защото не приема предложението на вносителя, вицепремиера Меглена Кунева, да се приемат анонимни сигнали. В кръга на шегата ще ви кажа, че постановката беше такава, че с един от депутатите от Варна си говорихме, ми всеки ще подаде на другия по един анонимен сигнал, че поне след 6 месеца ще бъдем спокойни, няма да ни търсят. Това е нещо, което приличаше на други времена, не точно сега. Доцент Кючуков отчете още, че в рамките на мандата партията е предложила да падне прагът за внасяне на референдум и за неговата валидност, но предложението така и не беше прието. Другото, което не успяхме да направим, е работещите в ДАНС и прокуратурата, които получават немалки заплати, сами да плащат здравните си осигуровки. От това здравната каса губи годишно 160 милиона лева, е изчислил доцент Кючуков. Начинът на избор на членовете на Висшия съдебен съвет ще доведе до добър избор на достойни хора, които са загрижени за системата. Така тя ще стане по-ефективна. Това обяви в Бургас говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. Изказването идва след критичен доклад от Брюксел за корупционни практики по високите етажи на властта у нас, който се очаква да бъде официално оповестен в сряда. Една от препоръките в него е именно прозрачен избор на членове на Висшия съдебен съвет. Предполагам и се надявам наистина в Висшия съдебен съвет да влязат най-достойните колеги и е осигурена такава възможност. Миналата събота прокуратурата имаше възможност да направи такъв директен пряк избор на член на Висшия съдебен съвет. И аз лично като част от прокурор, като един от прокурорите, който гласува, считам, че първо се даде възможност облекчено да се дава конкретен глас, възможност дистанционно да се осъществи гласуването, така че наистина бързо и безпроблемно за който идея да се даде вод за този, който смяташ, че е най-достоен. Към международните новини, Сенатът на САЩ одобри конгресмена от Канзас Майк Помпео за директор на Централното разузнавателно управление на САЩ. Това стана въпреки безпокойството на някои законодатели, че той може да разшири следенето или да позволи използване на специални техники при разпит, които според мнозина са равносилни на мъчения. Номинацията на Помпео беше одобрена от Сената с 66 гласа за при 32 против. Той положи клетва пред вицепрезидентът Майк Пенс. Следват още новини от света. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп подписа указ за оттегляне на щатите от транстихоокеанското партньорство, съобщиха световните агенции. Актът до голяма степен е формалност, тъй като споразумението за свободна търговия все още не е ратифицирано от Сената. Според търговски експерти е малко вероятно то да бъде одобрено предвид съпротивата на избирателите срещу подобни сделки и евентуалната загуба на работни места. Тръмп определи подписването на указа като нещо голямо за американските работници.
Британският парламент трябва да одобри процеса за започване на Брексит преди правителството да започне да преговаря с Европейския съюз, постанови Върховният съд на Великобритания. Решението означава, че премиерът Тереза Мей се нуждае от разрешението на депутатите, за да активира член 50 от договора за Европейския съюз и съответно да предприеме преговори с останалите европейски държави. Решението беше взето с 8 гласа за и 3 против. Тереза Мей обеща да започне процеса преди края на март, а правителството й е готово да започне дебати в парламента възможно най-скоро. В казахстанската столица Астана днес продължават мирните преговори за Сирия. Вчерашния ден приключи без видими резултати. Преговорите са непреки и се водят чрез посредници. За намиране на компромис между правителството и опозицията са се ангажирали Русия, Турция и Иран. Оценката на Москва е, че преговорите са започнали успешно, тъй като самият факт за провеждането на конференцията вече е успех. Сирийските кюрди обаче няма да изпълняват договореностите от Астана. Те не бяха допуснати до преговорите по настояване на Турция. Съвсем очаквано филмът на Деймън Шазел «La La Land» получи най-много номинации за Оскар – 14. Церемонията по връчване на наградите ще се състои на 26 февруари в Лос-Анджелис и ще бъде предавана в 226 страни по целия свят. След като обра почти всички златни глобуси, «La La Land» има шанс да направи това и на Оскарите. Мюзикълът «La La Land» очаквано доминира с 14 номинации за предстоящите награди «Оскар». Вълнуващи за България и с първата номинация на български режисьор, макар и за френско-канадски филм Теодор Ушев и късометражната му анимация Сляпата Вайша. La La Land има 14 номинации, сред които за филм, режисьор, главна мъжка и женска роля, за саундтрак и две за оригинална песен. С това филмът на Шазел, който по-рано през месеца взе 7 златни глобуса, се изравнява с предишните рекордьори като Титаник. Той обаче ще се състезава с още няколко големи фаворита. Сред останалите номинации за най-добър филм са следните ленти. Първи контакт, огради, възражение по съвест, на всяка цена, Hidden Figures, Манчестър край морето, Лунна светлина. Носителите на Оскари ще бъдат обявени на специална церемония на 26 февруари в Лос-Анджелис. Церемонията ще бъде предавана в 226 страни по целия свят. Отново у нас, медийна група Черно море получи две призови места в годишните награди за 2016 година на Министерството на туризма за журналистика. Отличията са заслужена оценка за упорития труд, системното отразяване на събития в сферата на туризма, принос за разрешаване на проблеми в бранша и промотирането на България като туристическа дестинация на 4 сезона на единствените номинирани в класацията представители на регионални медии, колегите Иван Барбов и Полина Петрова. Две призови места в първите годишни награди за 2016 година на Министерството на туризма за журналистика получи медийна група Черно море. Второто място в категория журналистически материал в телевизия на тема туризъм в България е за колегата Иван Барбов за разработката му разширен материал с интервюта за третия годишен конгрес на Българския съюз по балнеология и спа-туризъм в курортния комплекс Светите Константин и Елена. Материалът е излъчен в сутрешния блок на телевизия Черноморе на 29 септември миналата година. Емоциите са наистина положителни. Значи няма по-хубаво нещо от това да береш плодовете на своя труд. Наистина признанието е огромно, за което благодаря наистина. На трето място в категорията журналистически материал в печатна медия на тема туризъм в България за 2016 година е класирано интервюто на Полина Петрова с Сийка Кацарова, заместник-председател на Българския съюз по балнеология и спа-туризъм и вице-президент на ЕСПА. Интервюто е публикувано във вестник Черно море на 28 септември миналата година. Туризма със сигурност е една тема, която е много интересна, която е предизвикателство. Тя е важна както за бизнеса в региона, както за общината, така и за хората, които идват тук. Така че надявам се и българските и чуждестранните туристи да намерят едно добро посрещане във Варна. Колегите не скриха вълнението си и си пожелаха още успехи в развитието си като журналисти в медийна група Черно море. Тази награда мотивира със сигурност. За мен е огромно удоволствие, наистина, че спечелих. Дава ми стимул да продължавам по същия начин да работя и занапред и с теми, свързани с туризма и не само, разбира се. Честито на колегите и на целия екип на медийна група Черно море за високата оценка на труда им.
Утро в нашия град на 25 януари очаквайте каква е равносметката от работата на 43-тото Народно събрание, какво да очакваме от новото управление в АБВ и коалицията с движение 21 на Татяна Дончева. Ражда ли се нова БСП? Разговор с професор доктор Георги Кючуков, народен представител от политическа партия АБВ и с Любомир Господинов, председател на АБВ Варна. Какво е усещането да прекосиш Атлантика на платна и какви са предизвикателствата и очакват яхмените от морския клуб Балчик през тази година, ще разберем от ветроходеца и председател на управителния съвет Стоян Георгиев. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът с Александър Йорданов започва точно в 20 часа. Спокойна вечер!